Сега ще говорим за ефективни инструменти на дигиталния маркетинг в B2B организации. Така се казва монографията на доктор Мануела Тотева, публикувана от университетското издателство Свети Климент Охридски. Авторът е практик и преподавател в сферата на комуникациите. От 2017 година преподава в областта на управлението на съдържанието и дигиталните медии и консултира маркетингови проекти в Германия. Добро утро и ви благодаря, че приехте поканата ни. Добро утро на вас и на вашите зрители. Благодаря. Софтуерната индустрия се развива изключително бързо от началото на века, а дигиталният маркетинг в този сектор успява ли да бяга със същото темпо? Абсолютно съм съгласна с това твърдение. Софтуерната индустрия и специално технологичния сектор всъщност върви паралелно с развитието в сферата на дигиталния маркетинг. И две основни тенденции, върху които бих искала да акцентирам, са именно автоматизацията в сферата на дигиталния маркетинг, специално с технологичните компании, както и значението на управлението на съдържанието. Всъщност това са, може би, двете области, които открояват специално този сектор от всички останали, за което вярвам, че ще говорим и по-нататък в разговора в детайли. Точно така. Какви са новите тенденции в дигиталния B2B маркетинг, специално за софтуерната индустрия в Германия, която вие сте изследвали много детайлно? Тук може да дадете различни примери за отделните комуникационни инструменти, като социални медии, дигитални кампании, инфлуенсър маркетинг, SEO оптимизация. Всички тези инструменти, които изброихте, са валидни. Ако, да кажем, вземем социалните медии, при тях определено се наблюдава един професионален подход, но това, което е малко по-различното в Германия, германските организации спрямо България, е, че тук изключително много се държи на данните и на анализирането на информацията и на представянето на отделните кампании в онлайн пространството и специално в социалните медии. Нещо, в което смятам, че ние бихме могли да се развиваме. Друга тенденция е, вече споменах, за автоматизацията. Различни автоматизиращи продукти, няма да споменавам конкретни брандове, но софтуерни продукти, които специално се занимават с автоматизиране на процесите и с това маркетолозите и специалистите по комуникация да инвестират много повече в обмислянето, в създаването на това качествено съдържание, за което говоря. Мобилните комуникации, мобилния маркетинг, всъщност потреблението на съдържание и на данни чрез мобилни устройства се увеличава изключително динамично. Това се наблюдава специално в Германия, но и в България. Между другото, тук цифрите са сравними. Така че всички, които се занимават с комуникации, които биха искали да комуникират и да продават продуктите и услугите си онлайн, би следвало да мислят именно за това как потребителя консумира тази информация през мобилни устройства. Казахте, че в Германия се обръща сериозно внимание на данните и анализирането на информацията. Разкажете повече. Абсолютно. Анализирането на информацията може би е водещо в момента и се инвестира изключително много внимание. Дори в някои ситуации бих казала, че взема един дял от 60% от времето, в което маркетинговите екипи се занимават с обмислянето на дадена кампания. Примери, които бих могла да дам, е, да кажем, софтуерна компания от B2B индустрията, сфера, която е изключително конкурентна, бих казала, и по отношение на това, че виртуалните събития са тези, на които потребителите срещат продукта, срещат услугата, срещат компанията. Именно в тази сфера следва да се събират данни и те да се анализират, което обаче представя други предизвикателства, свързани с така наречените GDPR или принципа на Европейския съюз, който е свързан с събирането на данните. Сама преди малко казахте, че компаниите в Германия инвестират в анализ на данните, в анализ на информацията. Предполагам, че става въпрос за немалки разходи. Това ли е причината в България все още да изоставаме по този аспект? Да, в България все още стои предизвикателството през малкия и средния бизнес. Големите компании у нас, които са част от международни структури, определено имат възможност да инвестират в тази област, но все още има какво да се желае. Изследването, което направих за последните 5 години, всъщност показва, че по този показател се различаваме.
И това е свързано именно с тези финансови и икономически фактори. Но най-големите предизвикателства, които стоят пред малките и средни предприятия, са свързани именно с закупуването или инвестирането в такъв тип продукти за анализ на данните. Защото определено това вече с информацията, обема на информацията, който съществува, не би могло да се направи от един единствен човек или дори екип. Определено трябва да се разчита на автоматизиран процес. Когато сравняваме развитието на дигиталния маркетинг между Германия и България, в кои други аспекти България изостава? Един от аспектите, по които би казала, че изоставаме, е сферата на киберсигурността. Тя определено е водеща в сферата на дигиталния маркетинг. В Германия се отделя огромно внимание, обучение, конференции, това отношение към персонала да се обучава и да се развива в тази сфера, докато в България все още малко е пренебрегната тази тема, макар че се говори за нея. И смятам, че това отново засяга големите компании. Друга сфера, в която смятам, че все още има какво да се желая, е темата за изкуствения интелект. И за това определени процеси да могат да се заменят от такъв тип инструменти или тулове, които ползват изкуствен интелект. Защото когато говорим за изкуствен интелект, ние не говорим за бъдещето. Ние говорим за това, което се случва сега. Но тук отново идват икономическите фактори. Както казах, големите компании бързо се адаптират към ситуацията и промяната в дигитализацията. И определено обстановката е много по-гъвкава, но при нас липсва методология. Липсва тази последователност и в някаква степен време, което да инвестираме в това, да обмисляме процесите, да ги анализираме, като че ли скоростта на планиране и на осъществяване на един проект и кампания е много по-динамичен и не винаги се базира на достатъчно данни, докато това в Германия протича по различен начин. Смятам, че има реална ниша за специалисти, за експерти, които могат да консултират малки и средни компании и да им предоставят възможност за някакви по-оптимизирани решения, дори финансово, за да може те да имат възможност да се развиват, да създадат собствен уебсайт, нещо, което липсва. И всъщност данните на Националния статистически институт в България именно показват, че малките и средни предприятия са най-засегнати от това. Те нямат собствена уебстраница, нямат онлайн присъствие. Вие сте изследвали психологическите и културни специфики на клиентите в България и Германия. Да кажем, че дигиталния маркетинг е важно да се съобрази с тези особености на всеки пазар. Какви интересни наблюдения разкрихте по време на вашия труд? От психологическа и културна гледна точка в България все още съществува една йерархичност. Съществува тази така тенденция, в която по-високо поставени в йерархично ниво в организацията взима решенията, докато в Германия съществува една скъдна дистанция на работното място и всъщност в една корпоративна организация решенията се взимат на колективно ниво и на експертно ниво. Те се взимат в рамките на една дискусия. Смятам, че в България това съществува в международните структури, но не толкова в типично местните компании, без да генерализирам. Всъщност това, което е много важно за B2B маркетинга и в B2B организациите, че в България все още личните взаимоотношения, препоръката от уста на уста и в бизнеса естествено е много важно, взима много важна позиция. Това се доказва в мненията на експерти от България, които аз имах възможност да интервюирам за своето изследване. Докато в Германия е ясно обозначено, това е едно индивидуалистично общество. Децата още в училище се възпитават, това проистича от семейната среда, те да имат собствено мнение, да изразяват собственото си мнение и не толкова да разчитат, нали, на това кой какво ми каза в коридора или моя приятел ми препоръча, ми хайде сега и аз ще ползвам тази компания и така нататък. Най-общо казано, разбира се. И още един признак, накрая, но не на последно място, е така от психологическа, социологическа гледна точка, така наречения признак на сигурност. Тук двете държави са най-близки. Това, което съществува на двете места, е високото ниво на бюрократичност, най-вече в България все още. Но това, разбира се, свързва с наличието на прекалено много норми и закони, и отново с липсата на тази равнопоставеност, която съществува у нас. Но
Да, всички тези фактори, които изброих, те са основните, които влияят по някакъв начин на взимането на решенията в една бизнес организация. И ние, маркетолозите и комуникационните специалисти, винаги трябва да взимаме предвид тези културни различия, особено когато се работи на международни пазари. В последните две години, най-вече заради пандемията, но и заради други фактори, виртуалните и хибридни събития се превърнаха в ключов инструмент за маркетинг трансформацията. Започналото завръщане обаче на служителите в офисите ще промени ли тези тенденции? Ще ги забави ли? Не мисля. Мисля, че хибридните събития ще останат като ефективен инструмент по няколко причини. Те се утвърдиха като ефективни. Те бяха предизвикани от тази глобална пандемия, някакси така изведнъж, внезапно. Но всъщност те са един много ефективен начин. Затова едно грандиозно събитие, да кажем, да свържа хора от различни географски локации, което по някакъв начин спестява разходи на компаниите, да инвестират в самолетни билети, дори в влияние върху климата с пътуването на толкова техни служители. И когато едно събитие се случва на живо, хора от различни локации могат да се включат. Но в същото време, когато има хора на място, създава възможност за тази интерактивност, за това усещане за живо събитие. И тук вече идват технологиите на дневен ред, които трябва да дадат възможност на организаторите по всякакъв начин те да ангажират тази аудитория, която е онлайн. Защото винаги е много лесно да ангажираш тези, които са на място. Но когато имаш онлайн, дори аз това и в моите лекции, когато преподавам, имам така наречени хибридни лекции, винаги се стремя да ангажирам тази виртуална аудитория. Но това е част от съвременната комуникационна среда и нещо, което определено ще остане, и ние трябва да се стремиме да го развиваме. Не мисля, че ще изостане като тенденция в никакъв случай. А какво е влиянието на европейския регламент относно защита на данните върху дигиталния маркетинг? Затруднява ли го много? Затрудняваше го в началото, през 2018 година, когато всъщност се беше обявено от Европейската комисия. Мисля, че повечето маркетингови специалисти изпитаха огромен стрес от това, което се случва, защото маркетинг е област, която борави с данни. Тя борави с данните на клиентите, на потребителите и е много трудно без да имаш тази информация, ти да можеш да таргетираш. Нали, това са някакви основни принципи, за които аз говоря, но всъщност това е което се случва. Тук говорим за един по-скоро етичен елемент и за огромните глоби, които биха застигнали компаниите, ако не ги спазват. Аз мисля, че те вече се научиха как да го правят и мисля, че се подхожда интелигентно към самата ситуация, но това определено продължава да поставя определени предизвикателства и те трябва да бъдат по-иновативни. Самите кампании, самите предприятия трябва да бъдат по-иновативни, за да поискат разрешението на потребителя да даде данните си. Вие знаете, че винаги вече съществува това потвърждение от страна на потребителя, че неговите данни могат да бъдат използвани. Но в нашата ера, свързана с интернет, това нещо, което няма как да не съществува. Така че смятам, че за да е ефективен маркетинга, той ще продължи да събира данните, спазвайки всички норми и това, което ни предлага Европейски съюз като рамка. За сравнение с това, в Америка все още, например, няма такъв тип изисквания, така че там определено се развихрят малко повече колегите. И към края на разговора да поговорим за метавселената. Виртуалните светове ще дадат уникални възможности за дигиталния маркетинг, казват вашите колеги. Не знам дали във вашата монография изследвате тези възможности или това сте го оставили за следващия ви труд. Определено ми е много интересна тази тема, но аз съм малко консервативна към новите неща. В момента само наблюдавам. Не съм засегнала темата в монографията, защото всъщност аз разглеждам последните 5 години метавселената, буквално последната една година се заговори за тази тема. Но определено има какво се наблюдава. Между другото, след 2 седмици има най-голямото събитие в Европа, се случва за маркетингови дигитални комуникации в Хамбург, Германия, на което метавселената ще е основна тема и се надявам да събера много данни и информация и по тази тема актуално. Какво е бъдещето според вас на комуникационните професии предвид метавселената и като цяло развитието на дигиталния маркетинг?
Смятам, че комуникационните професии трябва да се адаптират и трябва да забравят за тези автоматизирани процеси, които на времето, когато преди 20 години стартира моята кариера, правих ръчно прес мониторинг или пишех прес релизи ежедневно и попълвах информация в уебсайта на определена организация. Всички тези задачи ще бъдат отменени от автоматизирани процеси, независимо в кой етап организацията ще може да си позволи да инвестира в това. Така че ние трябва да се стремиме като експерти изключително много да наблягаме на това да сме креативни, иновативни, да мислим за новото, да познаваме новите тенденции, за да може да вървим напред и да не изоставаме от пазара. Благодаря ви много за това включване, доктор Мануела Тотева. Практик и преподавател в сферата на комуникациите, автор на монографията «Ефективни инструменти на дигиталния маркетинг в B2B».